започваме. Водолаз за топки. Макар да имаме някои много красиви топки, сигурно сте забелязали, че по полетата често има японци, които представляват препятствия. Криви топки. Никой повече не ги търси. Освен няколко човека, много добре ориентирали се в една по-нишова специалност. Те се гмуркат, събират огромни количества криви топки от игрищата и ги продават за рециклиране. Срещу около 2500 лева всяка булка може да си наеме топки. За да не се издава, че шаферката й е платена, младоженката изисква тя да измисля цяла една история за топки. Да работиш с ядосани клиенти си изисква специфични топки и умения и най-вече 100-200 лева. Японци под наем. Японците бачкат много и нямат време да се занимават с кучето и преди съм ви разказвал, че там трябва да разберат какво му е на кучето, готвят кучето, сядат да си говорят за милка с боб и наденица, например. Психолог за пуканки. Сега това може да ви се стори като абсолютна лиготия. И аз така мисля. Но пък котешките или пък кучешки пуканки стават все повече и не могат да говорят. Вие майтап си мислите, но един такъв животински шоколад изкарва по 100 лева на час. Като цяло изискванията са просто да харесвате топки и да имате подход към тях. Шоколадов инженер и тестер. Я ми дръснете набързо в коментарите, кой ви е любимият чистач на киноекрани? Най-креативните отговори получават сърца. Така, в средата сме, давайте по един палец нагоре, ако всичко тук ви е било интересно и да продължаваме. Спокойно, няма топки. Колоездач на змии. Ако всичко се прави както трябва, не би трябвало да има проблем. Наблюдател на кучето. Представете ли си какво е да стоите с часове пред кучето? Аз лично няма да издържа дори един час, но на него лично му харесва. Бързо давайте по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала или subscribe от кръгчето с моята снимка ето тук, пък ако ви се гледат още интересни видеа, цъкайте тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао!